Здравейте, включвам се минути след като съм излезнала от банята. Днес съм станала в 9:20. Бебето се събуди малко след мен. Мисля, че ме усети, когато аз ставам. И така, причината, за която ставам толкова рано, въпреки че още не ми се ставаше, е, че трябва да изчистя малко къщата. Стаята по-точно. Защото ще идва една приятелка и ще си правим домашна фотосесия. Хубаво е да имаш приятели с професионален апарат. Така да трябва да преведа това плашило в вид. И така, днес се надявам поне за малко да спре този дъжд, за да може да излезем, тъй като не сме излизали от няколко дена с малката и като цяло тя се чувства доста изнервена. И общо взето е това. Ето ме и мен, преведена в нормален външен вид, а не е плашилото от сутринта. Ни след домашната фотосесия, това момиче, което виждате, е нашият фотограф. Познайте кой е излезнал навън на разходка, въпреки че има лек ветрец. Времето е наистина доста приятно за разходки. Като си имала предвид, че е почти средата на декември месец. И да. И както винаги тя спи. В момента отиваме да посрещнем баба Ангелина, моята майка, след което ще пиеме кафе, а малко по-късно може би ще се присъедини едно друго бебе, което ако следите Instagram профила ми Мисия Мама, сте виждали на снимки заедно с бебе Аляра. Или чего ли? Солнышко, наверное. Баба и внуче. Да. Какой стана би, бабо? Какой моя Ася? Ей, сладуранка? Ручки не можешь вытащить или как? Здравейте отново за пореден път. Като цяло днес снимам това, което правим, а сега се включвам минути след като се прибрахме от разходката. Ето го и бебето, доволно, щастливо, че най-после е излязло навън, поне за малко. И да, сега ще я нахраня или по-точно ще изчакам още около половин час, за да огладне малко повече. И ще се опитам да я преспя. Надявам се да спи малко по-дълго, тъй като от сутринта насам тя е спала половин час два пъти. За моя изненада на разходката днес не я проспа цялата. Пак отново имаш някаква такава, как да кажа, 30-минутна дрямка. И да, заради това сега ще се опитам да я преспя и се надявам наистина да поспи малко повече. Нали така, мамо? Вече сме се наспали, в добро настроение сме, не ни се седи на едно място и така. След малко ще я нахраня, след това ще я поизморя и ще се къпим. Нали така, мамо? Искаш ли нещо да добавиш? Кой е там среща? Бебе? Здравейте! Днес не съм се включвала, защото имах една работа за вършене. Аз отново се включвам мокра, тъй като измих косата си за не знам вече кой път. Причината за това е, че се бъдисах за втори път тази седмица. Първия път бях се бъдисала в цвят лешник, който въобще не ми хареса. А сега смесихме два цвята и като цяло аз отново експериментирам. Цветовете бяха пепелно русо и тъмно пепелно русо и се получи това, което ми хареса. Този цвят е, мисля, че е една идея по-тъмен от предишния и малко по-светъл от моя естествения, но да, харесвам за сега. Ще видим по-нататък как ще изглежда. Така, прибрах се, нахраних Аляра, тя заспа. Ще откъде си подава ръчичката. Това, което ще правя сега е, ще гледам някои неща из интернет, тъй като тук над тази стена, която се намира над креватото й, искам да поръчам някаква по-голяма картина или от тези стикери с името й. Ще видим, ще снимам нещата, които ми харесват и до вечера ще го обсъдим с Денис, след като той се прибере. Той в момента го няма, отиде на матч. Не знам какъв матч в това студено и дъждовно време ще играят.
Но да, надявам се този път да се прибере здрав, защото има контузия на крака, боли го, а той все пак излезна учи да играе матч. Ще видим. Надявам се, както казах, да се прибере здрав. От нас, въпреки че вече взе да става тъмно и хладно, ние излизаме навън да пазаруваме. Ето го и бебето с далматински космонавт. Тук ще излезнахме от магазина, напазарувахме и сега ще се прибираме в къщи. Да ви покажа и едно далматинче. Здравейте от нас! Аз се включвам с мега фешенската прическа, както и с супер яката блузка. Но да, това, което правихме днес е едно нищо. Станахме в 11 без 15, времето отново е мрачно и е много студено и цял ден вали. И сме си затворени в къщи, общо взето. Може би да излезем по-късно с колата да пазарим, но не се знае. И така. Хей, бебе, ще кажеш ли нещо, мама? Ще кажеш ли нещо? Като не сме излизали 3 дена, днес слънцето се показа и решихме да излезем. Хей! След непланираното гости излезнахме навън на разходка, като за декември месец времето беше окей. Прибрахме се. Всъщност Аляра заспава в количката и аз даже не бях я разсъблякла, само я откопчах. Започнах да я прибирам дрежките и сега ще го поправя малко стаята и се надявам да монтирам днес видеото и да го кача.